Здравейте! Когато говоря за добро здраве, винаги започвам от основите. Моят подход винаги е бил преди всичко образователен. И винаги започвам с основите на доброто здраве. Това ни води до следващата тема, която е посветена на хормоните. Ако сте гледали предишни видеа, навярно сте чули колко голямо внимание обръщам именно на хормоните и тяхната връзка, що се касае до отслабване и дори по-добро здраве. И в това видео ще се спра по-подробно по тази тема. Знаете, много хора, а и навярно вие се опитвате да отслабнете за различни диети и тренировъчни програми. Където да погледнете изкача нова диета и всякакви рецепти за отслабване или хранителни добавки като апетит блокери и прочее. Аз искам да ви покажа друг път. Искам да разберете какво стои зад един упорит и бавен метаболизъм, преди да изберете какво да правите и да скочите към решението. И така, да започнем по темата. Хормоналната система като цяло се нарича ендокринна система. Думата ендокринна звучи сложно, но всъщност не е. Тя идва от две думи. Ендо, което означава вътре, и крин, което означава отделям. Нашата ендокринна система е като малък екип вътре в тялото, който следи всичко да е наред. Тя помага на тялото да разбере кога нещо е опасно и как да се защити. И когато всичко е спокойно, тя се грижи тялото да е в равновесие. Но ако оцеляването е застрашено по някакъв начин, тялото започва да задържа енергия. Това означава трупане на мазнини. Така тялото се опитва да те запази жив и да оцелее в моменти на недоимък или стрес. И докато тази заплаха продължава, мазнините ще се задържат здраво, дори ще се увеличават, за да компенсират липсата на сигурност. Много хора вярват, че формата на тялото им е само въпрос на гени и че нищо не може да се промени. Да, има и генетични предразположения, но всъщност хормоналните дисбаланси отвътре често са причината формата да се изкривява отвън. Хормоните наистина намаляват с възрастта, но това не е единствената причина да трупаме килограми. Погледнете около себе си и младите напълняват. А някои от хормоните, които изгарят мазнини, са същите, които ни поддържат млади. И точно за това целта на моята програма МК Протокол и тези видеа е по-широка, да ти помогна да отслабнеш и едновременно с това да подмладиш тялото си. Имайте предвид, че хормоналната система е много чувствителна към химикали от околната среда, но най-вече от тези, които са в храната. Нашата храна е много третирана с всякакви химикали или напръскана с пестициди, които имат способността да имитират хормони. Буквално плуваме в море от токсични химикали. Добре дошли в 21 век на планетата Земя, където човек се чуди какво да яде. Когато тези химикали влязат в тялото, те запушват или пречат на хормоналните рецептори. Това е важно да го разберете, защото жлезите произвеждат и изпращат хормони, а клетките ги приемат, когато тези рецептори работят както трябва. Ако си роден с над 20 000 хормонални рецептори на клетка и постоянно си изложен на имитатори на хормони от околната среда или храната, химикали като пестициди и прочие, в крайна сметка тези вещества блокират рецепторите, като оставят много малко възможности за прием на хормоните от клетките. Тоест правилната комуникация на клетките с хормоните чрез техните рецептори се нарушава. Постепенно химическото натоварване се натрупва, докато системата ти не се претовари и вече не може да гори мазнини. Но това не значи, че това не засяга само по-възрастни хора. Все по-младите също напълняват именно заради този фактор на токсичност от околната среда и, за съжаление, включително и деца. Нека разберем какво е хормон. Хормон може да се определи просто като химическо съобщение, произведено от жлеза в тялото и изпратено чрез кръвния поток до друга зона, където предизвиква някакъв ефект. Например, физическите упражнения могат да създадат ефекти за изгаряне на мазнини, които продължават 48 часа след тренировка. В тялото има над 600 различни хормона, всеки със своя уникална функция. Изгарянето на мазнини, складирането на мазнини, апетитът, сънят, растежът на косата, ногтите, нивата на течности и възстановяването на ставите са само няколко примера за директни ефекти, които хормоните имат върху тялото. Хормоните са езикът на тялото. Вместо с думи, хормоните казват на тялото какво да прави, предизвиквайки милиони ефекти всеки ден. Жлезите създават тези съобщения. Те едновременно изпращат и получават комуникация.
Ежедневните функции на тялото се контролират основно от хормони. Например, те казват на сърцето колко бързо да бие и на костите колко бързо да растат. Нека дам един пример. Какво се случва, ако хормоните станат дисфункционални, т.е. не работят добре? Човек може да развие остеопороза, въпреки количество калций, което консумира. Друг пример е с инсулина, от който пълнеем дори да се храним здравословно. А зад всеки хормон стои една жлеза. Тя е тази, която създава и изпраща съобщения в тялото. Всяка жлеза има своя задача и контролира различна част от организма. Например, надбъбречните жлези. Те помагат на тялото да се справя с стреса. Представи си човек, който се подхлъзва върху мокър пот, докато слиза по стълбите, да речем. В този момент надбъбречните жлези освобождават адреналин. Това е хормонът на реакцията. Бий се или бягай. Той поставя тялото в режим на готовност и го подготвя за действие. Или пък си представи, че караш кола и изведнъж някой изкача пред теб на пътя. Само за части от секундата тялото ти реагира. Сърцето започва да бие по-бързо, усещаш прилив на енергия и страх. Започваш дори да мислиш по-бързо. Това е адреналинът в действие. Той ти помага да реагираш и да избегнеш опасността. Връзката между жлезите и хормоните е много важна. В една здрава хормонална система има двупосочна връзка. Жлезите изпращат съобщения, а клетките трябва да ги получат и да отговарят. Ако клетките не чуват добре, като човек, който носи тапи за уши, например, съобщенията не стигат. Така хормоните и жлезите не могат да работят правилно. Един прост пример. Жлезата дава команда «Изгори мазнини», а масните клетки отговарят. Каза ли нещо? Когато клетките не чуват или не получават правилно съобщенията от жлезите, изгарянето на мазнини просто не се случва. Представи си го така. Говориш на няколко, но той е с тапи за уши. Колкото и да му повтаряш, няма да те чуе. А сега си представи обратното. Човек, който говори непрекъснато, без да спира. В един момент просто спираш да го слушаш, нали? Точно това се случва и с хормоните. Ако една жлеза започне да говори прекалено често, клетките в крайна сметка спират да я чуват. Всяка жлеза, която е под стрес или не работи добре, създава специфични симптоми. И най-често това личи по формата на тялото. Минават години преди да се появи нещо видимо в кръвните изследвания, но тялото ни показва много по-рано. А нещо още по-важно. Всички 6 хормона, които изгарят мазнини, трябва да минат през черния дроб. Така че дори хормоните ти да изглеждат нормални в изследванията, понякога черният дроб не ги активира и няма резултат. Затова, независимо колко гладуваш, броиш калории и колко усилено тренираш, ако хормоните за изгаряне на мазнини не се задействат, отслабване просто няма да има. Или става много трудно и бавно. А какво всъщност причинява проблеми с жлезите и черния дроб? През годините направих някои интересни наблюдения върху това, защо все повече хора в Европа страдат от наднормено тегло. Въпреки че се хранят здравословно и храната ни е що годе читава. Когато сравняваме начина на хранене в различните страни, виждаме, че не става дума само за калории, мазнини и така нататък. Много хора ядат по-мазна храна, но не пълняват. Проблемът идва от качеството и произхода на храната. В Европа уж има строги изисквания за месото и млякото и официално не се използват хормони за обояване, но на практика ефтиното пилешко и пуешко месо, например, често идват от интензивни ферми, където животните се хранят с ГМО фуражи. Антибиотици, добавки, пестициди и така нататък се натрупват в тъканите. Тези химикали не са официално хормони, но влизайки в тялото ни, имитират действието на естроген, един от основните хормони за складиране на мазнини. Същото важи и за млякото от индустриални ферми. Дори без да се добавят външни хормони, в млякото има хормони, естествено съдържащи естроген, остатъци от фуражи и така нататък, които влияят на човешкия хормонален баланс. Особено когато черният дроб е претоварен. И това не е всичко. В хранителната индустрия масово се използват пестициди, консерванти, ГМО съставки и сироп от глюкозо-фруктозна комбинация, която обърква хормоналната система допълнително и подкопава работата на жлезите. Тези вещества действат като ендокринни разрушители.
токсини, които имитират или блокират естествените хормони на тялото. Те натоварват черния дроб, пречат на нормалната комуникация между жлезите и клетките и в крайна сметка водят до хормонален хаос и натрупване на мазнини. Естрогенът прави масния слой около женското тяло по-плътен и по-дебел. Масните клетки също произвеждат естроген. Естрогенът може да потиска функцията на щитовидната жлеза и черния дроб. Ето затова все повече виждаме хора с хормонални проблеми, които започват още от ранна детска възраст. Момичетата започват цикъла си на все по-ранна възраст, а дори млади момчета развиват излишна гръдна тъкан, което е признак на много естроген. Това само по себе си ни казва, че нивата на естроген в съвременната среда са по-високи, отколкото трябва. При жените това се проявява не само с по-ранен цикъл, но и с чести хормонални смущения, като поликистозни яйчници, болезнен цикъл, задържане на течности и трудност при отслабване. Дори при здравословен режим и калориен дефицит. При мъжете често виждаме понижен тестостерон, натрупване на мазнини около корема, намалено либидо и енергия, което е директен резултат от излишния естроген и претоварен черен дроб. Така, въпреки че спазваме здравословен режим и дори намаляваме калориите, хормоните ни остават в дисбаланс и метаболизма не може да се възстанови. Не се тревожи, става още по-лошо. Тези токсини, за които говорим, имат име. Наричат се ендокринни разрушители. Това са химикали, които помагат, имитират, блокират или напълно объркват нормалната работа на хормоналната система в тялото. Примери за такива вещества са пестициди и инсектициди. Вещества, с които се пръскат културите, хербициди, фунгициди, заплевели, гъбички, тежки метали, пластмаси, консерванти и дори някои козметични съставки. Тези химикали се държат като фалшиви хормони. Представи си, че всеки хормон е ключ, а клетките ти ключалки. Когато един ендокринен разрушител попадне в тялото, той може да се вмъкне в ключалката и да я блокира. Така истинският хормон не може да си върши работата. С времето, колкото повече такива токсини се натрупват, толкова повече ключалки се запушват. Резултатът – тялото започва да губи чувствителност към собствените си хормони. Хормоните продължават да се произвеждат, но клетките вече не ги чуват. И така се създава резистентност. Както при така добре известната инсулинова резистентност, но и при много други хормони. И най-страшното е, че дори микроскопични количества от тези вещества могат да предизвикат щети. Те се срещат навсякъде. В пръсканите храни, в пластмасовите бутилки, в домакински препарати, в козметиката и дори във въздуха. А когато черният дроб не успее да ги неутрализира, те се складират в мазнините и с годините се натрупват. Но добрата новина е, че има решение. Не можем напълно да избягаме от тези ендокринни разрушители. Това е просто реалността на съвременния свят. Не можем, но можем да направим нещо много по-мъдро. Да се научим как да детоксикираме правилно и да поддържаме черния дроб и хормоните си в баланс. Това е ключът към трайно здраве и естествено отслабване. А именно това е и целта на МК протокола. Системата, която разработих, за да ти покаже как да помогнеш на тялото си да се изчисти, възстанови и заработи в синхрон отново. Защо моят режим МК протокол е работещо решение? Преди да ви кажа, нека накратко споделя кой съм и защо говоря по тези теми. Аз съм Момчил Крумов. Свалих над 30 кг за около 3-4 месеца, без да боя калории и без да ходя на фитнес. Самото отслабване не е нещо уникално като постижение. Много хора са сваляли килограми. Но разликата е, че го направих без калориен дефицит и вече над 4 години поддържам формата си лесно и естествено, въпреки натовареното ежедневие. Регулирах хормоните си, предотвратих задаващия се диабет тип 2 и напълно оправих метаболитния си синдром. Точно за това създадох МК протокола. И за това той е работещо решение за всеки, който иска да върне здравето и тялото си без глад и без крайни мерки, за да можеш и ти да постигнеш същото. Знам, щом аз успях, значи и ти можеш. Ако това, което казвам ви е интересно, харесайте видеото и се абонирайте за канала. Тепърва предстои да качвам още много полезно съдържание.
Ако искате да ме подкрепите, споделете видеото с приятели. И разбира се, ако искате да вземете цялата система, ще намерите линк долу в описанието или в профила ми. И така, нека продължим с темата на видеото, като поговорим за един ендокринен нарушител. ГМО. ГМО означава генетично модифициран организъм. Генетично модифициран организъм е растение или животно, чиято ДНК е била променена без използване на естествени методи за възпроизводство. Индивидуални гени се прехвърлят от един организъм в друг. Това създава култури, които имат определени черти, като устойчивост на насекоми и хербициди, т.е. химически препарати за унищожаване на плевели. Като пример, при генетично модифицираната царевица. Гени от бактерия, която носи белег на устойчивост към хербициди, се вкарват в растението. В резултат царевичната култура може да издържа на обработка с хербициди. Много хора вярват, че в Европа няма ГМО и че храната ни е защитена от такива модификации. На теория това е вярно, но отглеждането на ГМО култури е ограничено. Но реалността е малко по-различна. Днес почти цялата царевица, която се използва в индустриалното производство, е генетично модифицирана, за да издържа на силни хербициди и инсектициди. Същото важи и за соята. Над 90% от нея в световен мащаб е ГМО. А голяма част от пшеницата също е резултат на хибридизация и генетични промени, за да се увеличат добивите и устойчивостта й. Тези култури не просто се пръскат с химикали, те задържат следи от тях в структурата си. И така част от токсините неименуемо достигат до нас чрез храната. Затова дори при уж чисти европейски стандарти всички сме изложени на ниски, но постоянни дози от вещества, които влияят на хормоналния баланс и натоварват черния дроб. И така, стигаме до хормоните и ще започнем с изгарящите мазнини хормони. След това ще кажем и кои са складиращите мазнини хормони. За да разбереш хормоните, които изгарят мазнини и водят до загуба на тегло, вероятно искаш да знаеш кои са те. Следният списък показва не само хормоните, които горят мазнини, но и тези, които складират мазнини. И които е добре да активираш. Хормони, изгарящи мазнини, са хормон на растежа. Хормон на растежа се произвежда от жлеза в мозъка, наречена хипофиза. След като бъде създаден, той пътува надолу и действа чрез черния дроб. Това е хормон за изгаряне на мазнини и изграждане на чиста мускулна маса. Една от ключовите му функции е изграждането на хрущяли и колаген. Без хормон на растежа, ставите и мускулите ти ще се разпадат и ще остаряваш по-бързо, защото той е и антиейджинг хормон. Хормона регулира горивото между храненията и е активен и през нощта, докато спиш. Лошата функция на черния дроб директно влияе върху работата му. Той се стимулира от протеин и интензивни упражнения. Интересното е, че не се стимулира от леки упражнения. Още една причина защо е важен сънят. Защото хормонът на растежа се отделя основно през нощта. Тоест, при липса на качествен сън, тялото ти спира да изгаря мазнини и да има достатъчно от този хормон. Инсулиноподобен растежен фактор. Този хормон е причината хората, които често похапват, да затрудняват изгарянето на мазнини, защото никога не позволяват на този хормон да се активира. Той се активира от черния дроб и се задейства от хормона на растежа. Основната му функция е да осигурява на тялото гориво между храненията и го прави чрез освобождаване на складирана захар и мазнини. Следователно, това е хормон за изгаряне на мазнини. Инсулинът е противоположният хормон на този, който контролира горивото на тялото, докато се храниш. Докато този хормон се стимулира, когато стомахът е празен. Когато черният дроб е увреден, този хормон намалява, което поставя допълнителен стрес върху панкреаса да осигурява гориво чрез повишаване на инсулина. Следващия хормон е глюкагон. Той се активира, когато не ядеш. Това е механизъм, на който се базират ползите от фастинга. Глюкагонът повишава кръвната захар, като черпи от запасите от мазнини и затова се нарича хормон, който изгаря мазнини. Той има противоположно действие на инсулина. Помага за контрол на кръвната захар между храненията и се стимулира от хранителен протеин и интензивни упражнения. Следващия хормон е адреналина.
Адреналинът е основният хормон, който освобождава мазнини от масните клетки. Той има много допълнителни функции за подготовка на тялото за стресови ситуации. Повишава бдителността, ускорява сърдечния ритъм, метаболитния темп, кръвното налягане и така нататък. Стимулира се от упражнения. Следват щитовидните хормони Т3 и Т4. Тези хормони контролират скоростта на твоя метаболизъм. Те задействат метаболизма, като увеличават размера и броя на клетъчните енергийни фабрики, наречени митохондрите. Колкото по-бърз е метаболизма, толкова по-слаб е човека. Хората с недостатъчна секреция на тези хормони обикновено са с наднормено тегло. Един от начините да потиснеш тези хормони е да намалиш калориите си и да лишиш тялото си от хранителни вещества. Ето защо диетите с ниски калории често забавят метаболизма, защото понижават производството на Т3 и Т4. Следващия хормон е тестостерон. Тестостеронът се произвежда от надбъбречните жлези, тестисите и дори яйченците. Този хормон за изгаряне на мазнини помага за изграждане на чиста мускулна маса и участва в сексуалното влечение и мъжките характеристики при мъжете. При жените недостигът му води до натрупване на мазнини, а излишъкът до по-мъжки черти. Ако жена има високи нива на тестостерон, ще развие окосмяване по лицето, по-дълбок глас и оплешивяване по мъжки тип. Той се стимулира от упражнения и се противодейства от естрогена. И така, хормони, които складират мазнини. Започваме с инсулина, разбира се. Инсулинът се произвежда от панкреаса. Неговата функция е да понижава кръвната захар след хранене. Той кара клетките да абсорбират захарта като гориво и превръща останалото в мазнини и холестерол. Инсулинът работи заедно с инсулиновият хормонен фактор и глюкагон, за да поддържа постоянни нива на гориво в кръвта. Така че когато инсулиновият хормон и глюкагонът намаляват, инсулинът трябва да се повиши. И обратното. Присъствието на инсулин няма да можеш да гориш мазнини. Захарта стимулира инсулина. Големи количества протеин също могат да го стимулират, но е невъзможно да предадете с протеин. Колкото по-чист или обезмаслен е един протеин, толкова повече инсулин се освобождава. Ето защо модерните нискомаслени продукти не са съвсем от полза, когато се борим с инсулинова резистентност. И накрая, самото хранене стимулира инсулина. Затова съветът 2 до 3 хранения на ден без междинни хранения между тях е много добър, ако искаш не само да отслабнеш, но и да подобриш диабета и всички хронични заболявания, свързани с метаболизма. Следващия хормон е естрогена. Естрогенът е отговорен за женските характеристики, менструалния цикъл и промените в женските репродуктивни органи, като матката и гърдите. Той създава масния слой около женското тяло, особено около външната част на бедрата. Причината жените да имат повече мазнини от мъжете се крие във факта, че жените имат над 1000 пъти по-висока концентрация на естрогенови рецептори от мъжете. След това е кортизола, който е важен хормон, произвеждан от надбъбречните жлези. Той се активира от всякакъв вид стрес. Той е противовъзпалителен и освобождава захар от черния дроб и мускулите в кръвта, като незабавен източник на енергия при стресови ситуации. Кортизолът се квалифицира като изгарящ мазнини, обаче има и косвен ефект на складиране на мазнини, когато превръща мускулните протеини в захарно гориво. Това принуждава инсулина да се справя с излишната захар в кръвта, което води до натрупване на тегло в областта на корема. Ако си под хроничен стрес, колкото и добре да се храниш, тялото ти ще складира мазнини, особено в областта на корема. И така, всички тези хормони действат заедно като оркестър. И ако един инструмент е разстроен, цялата мелодия се разваля. Затова не става въпрос просто за по-малко ядене и повече движение. Истинският ключ е в това да регулираш хормоните си правилно. И именно това прави МК протоколът. Това е системата, която връща баланса в тялото, активира естественото изгаряне на мазнини и позволява отслабване без глад и без стрес. Довиждане и до нови срещи!